Здравейте отново YouTube. Миналия път ви показах много тъп, смутан и бан, смахнат сървър, но днес ще ви покажа един хубав, готин и качествен сървър. IP-то ще е в описанието. Така, това тук е спаунът. Ето, вижте го. Тук има табелки. И ето ги табелките. Konto Gaming Craft, Kit PvP. И като цъкнете Kit PvP ви давам диамантен меч, 13 златни неенчантни ябълки, 32 дърво и железна броня, но аз отдавна съм си го взела. Тук е банкомат. Миналата на двете получи, пише ви колко минути сте играли в сървъра, цъкате едно от тези и после ви показва колко пари имате. Тук е Enchanting Room, енчантвате си. Тук това е портал към Survival. Тук това е Shop. И ето, правите си каквото си искате в шопа. Аз примерно искам ето това да го продавам. Така, набързо ще ви покажа този сървър. Много е готин. За повече информация сега влезте онера. Ето го. Post 11. Сега влезте, нали, ако имате някакви въпроси, той ще ви ги каже. Ето ги ларповете. Event Jail, Rest и Shop Survival. И това беше всичко от мен, Ласия Бой. До виждане, YouTube.